Добър вечер, дами и господа, с централните новини на AgroTV. Аз съм Валери Станев, започваме с водещите теми от деня. Рибари на протест искат оставки. Изненадващо, намериха се пари за биоземеделие. Дела срещу решение на общинско предприятие за използване на мерите и пасищата. Рибари и собственици на риболовни кораби от различни краища на страната протестираха за пореден път днес срещу политиката в сектора. Близо 100 души се събраха пред сградата на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури във Варна, за да поискат оставката на сегашното и централно ръководство и нормални условия за работа. Професионални риболовци от Варна, Каварна, Балчик, Бяла и Поморие се включиха в протеста. Някои от тях бяха дошли с децата си. Основните проблеми на бранша след влизането в Европейския съюз е новата политика. И тая политика единствено е рестрикции и ограничения в риболова. Нещо, заради което ние търпим в момента ограничения. След следващите години трябва да квотираме още 5 риби. И ние го разбираме, че ако сега се загуби комуникация между бранша и държавната администрация, това ще донесе само негативи за нас. Рибарите се оплакват, че им се ограничава правото на труд. От няколко месеца положението станало нетърпимо. Съгласихме се миналата година да увеличат забраната, което беше също безумие. А от цялата работа ние като не сме в морето и като не риболуваме, турските кораби идват риболуват. Спокойно. И в момента се риболуват. Вече има 4 идвания на турски кораби, които измъкнаха над 100 тона калган. А ние когато седим тук и пишем си плакати. Няма младежи, никой не иска да работи в този бранш при положение, че има такива проблеми. Той иска да се изхрани семейството, ти като не работиш 45 дена как? Плащаме на хората заплати и накрая спряхме да им плащаме и пуснахме ги в неплатена. Какво да правим? Откъде да ги изкараме тия пари? Жалко. Мутраджийски истории са същите, както бяха преди, дори сега са още по-зле. Затова протестиращите искат нормални регламенти за риболов и спиране на рекета от страна на държавните органи. Постоянен тормоз от господата и от цялото управление на Яра. Ето е цялата истина. Възможно ли е цял ден да се работи и да се прибереш уморен до смърт, дет се казва, и да ти правят някакви такива проверки, които и през деня сте правили и вечерта да ти правят също. Смятате ли, че със смяна на ръководството на Яра ще ви се решат всички? Не, няма да не се решат проблемите. От тук нататък ще тръгнем да ги решаваме. С ръководство, което иска да работи за бранша. Сегашното не иска. Не, сегашното не иска, дори пречи. След като и този път никой не чу исканията на рибарите, те заплашиха с гражданско неподчинение. В отговор на недоволството, изпълнителният директор на агенцията напомни, че оставка се иска от този, който е направил назначението. В случая Земеделското министерство. Валентин Вълков допълни, че рибарите имат основания за протести, тъй като агенцията има задължения към тях. По повод проблемите с риболова на турските и румънските кораби в наши води, директорът коментира, че икономическият интерес надделява, а решението на проблема е в полето на гранична полиция. Вече времето е хубаво и си е време за риболов. Всички наши недоразумения и неясноти ги оставяме в миналото и считам, че от днес можем да започнем работа. Има Министерство на земеделието, ако ръководство прецени. То е административен акт. То не е, а трябва да е морален от моя страна. Аз сам съм си преценил нещата, така че да се обърнат към ръководство. Продължаваме с реакциите след актуализирания индикативен график. Навременното субсидиране е много важно предвид постоянните кризи в говедовъдния сектор. Според браншовиците, забавянето на директните плащания ще бъде пагубно заради банковите кредити на фермерите. Към момента говедовъдите не са обсъждали протестни действия заради забавянията. Гарантирането пред банката остава трудно. Създава се лоша кредитна история, допълва Рангел Матански. Рано ли късно ти като фермер отново ще почукаш за кредит. А и също лихвите, които се трупат. В кампания сме, предстои в момента, нали, се тури, започват обработки на почвата, закупване на семена и торови за пролетната кампания. Тоест, всичките неща са навързани. И в един момент, ако ти не можеш да разчиташ на финансов ресурс в правилното време или във времето, което е било обещано, са много негативни ефектите. Животновъдът се надява плащанията да се осъществят в предвидения първоначален график.
Според него няма как политическата обстановка да не окаже негативно влияние. За да се случат нещата и си получим парите като земеделски производители в сроковете, съответно наистина работа трябва да е свършена от съответните хора в администрацията. Така че, както казах, те са навързани от несвършване на работа, през неплащане на средства до фалити. Наистина това е последователността в момента. В отговор на недоволствата, служебното ръководство успокои, че плащанията ще бъдат направени с кратки забавяния. Финансиране за поетите ангажименти към биопроизводителите има. Плащанията ще бъдат направени по индикативния график в периода средата края на месец април. Осигурено е финансиране за всички подадени до момента заявления. Коментарът идва от фонд Земеделие, след като вчера служебният земеделски министър заяви, че парите са изчерпани. Място за притеснение у биопроизводителите няма, уверява Христо Вълов, експерт във фонд Земеделие. По мерките 10 и 11 от този програмен период и 214 от предишния, финансирането е осигурено. Все още не е ясно дали ще има изцяло нов прием на заявления в кампания 2017, тъй като това е решение на Министерството. Кампанията започва от 1 март, така че заповедта трябва да бъде издадена. Като прилагаш орган, всеки се търси парите от нас и иска да стане по-бързо. Работиме по въпроса, всичко да е в оптимални срокове. Биопроизводителите са притеснени за плащанията към бенефициентите по мярка 214, чието ангажимент изтича сега. Призовават за прехвърляне на средства от други мерки, за да продължи развитието на биопроизводството у нас. Може да се казва каквото и да е, но фонд Земеделие не може да вземе такова решение. Тяхната работа е да изпълняват разпорежданията. Те са изпълняваща структура. Министерството е управляващото. Тоест, Министерството трябва да вземе решението и да се направи каквото е необходимо, а фонд Земеделие само трябва да го изпълни. Според информация на Земеделското министерство, през последните 3 години интересът към биопроизводството е нараснал с над 50%. По 20 схеми ще кандидатстват фермерите в кампанията по директните плащания. В тях влизат приоритетно животновътство, плодове и зеленчуци, както и производството на протеинови култури. Пред стопани от региона на Кресна днес бяха разяснени подробности по подготовката на задължителната документация. По поречието на река Струма най-сериозно е застъпено отглеждането на овце, кози, крави, говеда, както и сеитбата на зърнено-житни култури. Земеделските стопани, които са се възползвали от правното си основание, вече могат да подават заявление за подпомагане. Ние тази среща предимно правиме за това да направим, нали, горе-долу да обявиме, най-вече да наблегнаме на сроковете и какво трябва да се свърши от тук нататък за самото кандидатстване. Средствата ще бъдат за старт на стопанската година. Целта е разчетите за отглеждане на животни и насъждения да са ясни. Според животновъди от село Градешница обаче, прилагането на сега действащата схема не води до добри резултати за стопанствата им. Защото? Не превеждат парите на време. И само разчитам на това. Аз на друго не мога да разчитам. Ние трябва да купим фураж за тия пръст. Не може да купим. Аз просто не мога да си наемам деда да видя това. Да си намериш човек. Хората търсят много голяма надница. Търсят европейска надница. 40 лева. Иска деска да ти дойде на тебе да ти работи. А кой дава тази европейска надница? Ти ги получиш за нея. Април месец, когато продадеш агнета, почнеш да продаваш мляко, нали? Защото ти агнето се ражда декември, ти трябва да го гледаш през това време, да му даваш сено, фораж и еди какво си. Овцата трябва да гледаш, разбира се. Колко ми се полага на вас лично? Лично, как ти кажа, за една бройка около 50-60 лева. Предстои плащане, тъй като ние сме в необлагодетелствен район, плащане по тази схема, НР1, дето го наричаме ние. Това е за миналата година, които са кандидатствали. От ресорното министерство уверяват, че с цел по-добра информираност на земеделските стопани до старта на кампания 2017 за директни плащания ще бъде разпространен наръчник за кандидатстване.
Кой и как ще се грижи за мерите и пасищата и какви са условията за използването на полските пътища са сред основните въпроси, които вълнуват земеделските стопани в Силистренско. Това стана ясно по време на информационните срещи, на които те се запознаха с новостите при схемите за директни плащания през 2017 година. Различни въпроси и проблеми интересуват земеделските стопани по места. В Главиница, например, са завели дела срещу решение на общинско предприятие да използва мерите и пасищата. Сега е срока, в който се подават заявленията за ползване на мери и пасища. Те се подават тая година. Хората се вълнуват от тия неща, да не се повторят същите грешки. Условията за кандидатстване по схемите за директни плащания не са ново за земеделците и животновъдите, но въпреки това често се допускали грешки, коментират експертите. Има недоглеждане. Тъй като става въпрос за голям обем информация, системата, приключвайки заявлението, позволява да излязат грешките, те излизат като такива и могат да бъдат прочетени от подаващия заявление, но не винаги става това. Сред другите проблеми, често се забравило, че по схемите за агроекологични мерки заявената площ трябва да е с промяна не повече от 10%, а животновъдите да запазват броя на животните за определен срок. Други пропуски са, че примерно за кандидатстване за подпомагане по схемата за плодове и зеленчуци, забравя, че трябва да се представят фактурите в законовия срок, който е през месец януари. Близо 6000 са кандидатите, регистрирани за директни плащания за миналата година, за обща площ от близо 155 000 хектара. Запазва се тенденцията всяка година земята като количество да намалява. През 2016 декарите са с 10 000 по-малко от предходната. Най-много са били преди 10 години 161 хектара. Това са централните новини на AgroTV. Още теми в емисията. Общините с мерки за намаляване на риска от наводненията. Стартира инициатива в подкрепа на фермерските пазари. Създадоха нови, по-устойчиви сортове пшеница. Над 500 000 лева изплати фонд земеделие на животновъди за участие в първия транш по схемата за намаляване на производството на краве мляко. Подпомагането по схемата е 0,14 евро за килограм одобрен обем. На 17 март изтича срокът за подаване на заявленията за плащане по схемата за втория период на намаление. Млечната ферма като печеливш бизнес. Какъв е холандският опит? На темата беше посветена дискусия, която се проведе в рамките на агроизложение в Пловдив. Възможната формула на успеха е икономически ориентирано мислене. Един от принципите на печелившия бизнес гласи, че усилията на земеделския стопанин трябва да бъдат насочени към това, което може да промени. Въздействие върху субсидиите и цените на млякото обаче не може да има. Себестойността на нашите груби фуражи е много висока и това според мен основната причина, поради която ни заливат мляко и млечни продукти от Западна Европа. Ако българският фермер положи усилия да се намали себестойността на грубите фуражи, които да бъдат по-евтини, по-качествени и в достатъчно количество, той при всички случаи ще бъде по-печеливш. Житейският опит също е добър учител. Отворен ли е българският фермер към иновациите и приложението им? Бъдещето не е на субсидиите. Иска, не иска, ще оживеят най-добрите. Най-добрите са тези, които прилагат иновациите и се трудолюбиви. Двете неща са важни. Въпросът коя ферма е рентабилна е спорен и лесно може да разпали дебат. Какво е определящо? Броят на животните в дадено стопанство или други механизми се оказват съществени? От много фактори зависи. Ако е зависи въобще, ако е семейна ферма, не може семейна ферма да бъде с 5000 дойни крави и тя да е семейна ферма. Тогава си е чист бизнес, тогава се наемат управители и така нататък. Човек трябва да се направи сметката. Лошото е, че при нас уж са семейни ферми, а искат да работят като бизнесмени. Ако е семейна ферма, цялото семейство трябва да работи. Ако е бизнес, трябва да се има бизнес план, да се назначат управители с опит и фермера, който да контролира този управител.
В над 60 ферми у нас се прилага холандският опит. Не всички от тях обаче са успешни. Предприемачите трябва да обърнат внимание на качеството на фуража, почистването на пасищата и генетиката на животните. Мерки за намаляване на риска от пролетното снеготопене и наводненията. Това е една от горещите теми в дневния ред на 30-то общо събрание на Националното сдружение на общините в България. Репортаж на Светозара Димитрова и оператора Даниел Драганов. Някои общини имат на своята територия над 100 язовира, за които отговарят. Това обясни пред камерата ни изпълнителният директор на сдружението, доцент доктор Гинка Чавдарова. По закон изискванията са твърде сериозни към тях. В същото време ресурси почти никакви няма за поддръжката на тези язовири. Всеки ден те получават предписания задължителни за изпълняване и указания, и проверки, и комисии. Друга важна за местната власт тема е европейското финансиране. Програмата за развитие на селските райони много ни помага. Въпросът е тя да тръгне. И там проблема е, че ние дадахме три пъти повече проекти, отколкото е наличният сега обявен в момента ресурс. И имаме сериозни възражения от над 100 общини по системата на класиране. Общинските пътища, децентрализацията и санирането бяха сред останалите горещи теми на Общото събрание на Сдружението на общините. Недостиг на хидроспециалисти. През последните 20 години секторът е непривлекателен за младите хора. От Екоминистерството прогнозират, че липсата на специалисти ще доведе до проблеми при изпълнението на Националната стратегия за управление и развитие на водния сектор. Необходима е държавна политика за справяне с проблема, убедени са експерти от контролния орган, Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Липсата ще се отрази зле и на общата стратегия за управление и развитие на хидромелиоративното и хидротехническото строителство. Възможно решение са допълнителни специализации под формата на магистърски програми в университетите. На строителни инженери, които не са хидроспециалисти, но могат да изкарат магистратура за 2 години и да започнат да работят в тази област. Надявам се, че и с търсенето на такива специалисти ще се възобнови и обучението в основната специалност в хидротехническия факултет в УАСГ. Всеки собственик на язовир, частен или общински, трябва да разполага с хидроспециалист. Дори да е един или няколко, както общините имат по голям брой язовири, по 10, 20, 50, някои имат по 200 в Хасково, 300, макар и малки, трябва да имат договор с такъв специалист, който да отговаря за експлоатацията на язовирите. И най-големият проблем е точно в малките общини, където няма такива специалисти. Припомняме, че по-рано през февруари експерти настояха Екоминистерството да изработи диференциран подход към язовирите, а на областните управи държавата да намери финансиране за почистване на речните корита извън населените места. Липса на фермерски пазари у нас. Това коментират от Хранкоп София, кооператив, който е организатор на подобни пазари. В тази връзка стартира инициатива в подкрепа на общини от цялата страна. Целта – отваряне на ежеседмични фермерски пазари. От Хранкоп София често получавали запитвания от клиенти, кога ще има фермерски пазари и на други места извън София. Припомниме, че в столицата има действащи 4 такива пазара. На тях ежеседмично се събират производители. Това, което е необходимо всъщност, за да се случи един фермерски пазар, е инициатива на първо място. В София тази инициатива е поета от Столична община, като ние сме хората, които успяват всъщност да реализират тези пазари на практика. Тоест, те са започнали по инициатива на общината, но все пак трябва да има инициативен екип, който да случи нещата физически, защото това е една доста голяма координация от една страна на производители, от друга страна на потребители и привличане на потребители. Основната идея на фермерските пазари е осъществяването на директен контакт и диалог между производителя и потребителя. Условие за участие в такъв пазар е земеделският стопанин да произвежда биологична продукция. Голяма част от производителите са биологично сертифицирани, но не всички. За нас ценност е чистата храна, като ние контролираме, нали, съответно, регулярно се правят химически анализи, които да
докажат, че тази храна, която се предлага, действително отговаря на стандартите, които на това, което хората са казали за нея. Нали, съответно, производителя е казал, че това е чиста храна. Ние го проверяваме сравнително така регулярно с проверки. Друго условие за производителите, участващи във фермерските пазари, е да са отворени да посрещнат клиенти във фермите си. Припомняме, че освен в София, такива пазари има и в Пловдив, Бургас и Варна. Нови сортове, обикновена зимна пшеница от Института по растителни генетични ресурси. Висок добив и по-голяма устойчивост са предимствата им. Създаването и изпитването им отнело 10 години научна работа. Институтът получава сертификат за новите сортове пшеница миналата година. Земеделските стопани обаче ще могат да се възползват от тях за първи път тази есен. Единият от сортовете е отличен на агроизложение. Икономичност – това е сред основните му характеристики. И при ниски вложения на торове дава същите добиви, които дава и при по-високи торови норми. Въпреки че сортът е създаден за конвенционална селекция, той е подходящ и за биологично отглеждане. В допълнение е високопродуктивен. Дава с 16% повече от стандарта за добив. Другият сорт пък се характеризира с устойчивост срещу актуалната болест жълта ръжда. От жълтата ръжда, както ви казах, се появи през последните 3 години с нови раси. И пораженията, ако не се прилага правилна технология, т.е. да се извършват пръскания, пораженията са много, много високи и могат да стигнат до 30%. Земеделците имат възможност да сеят местни сортове пшеница, коментират от института в Садово. Чуждестранните не са пригодени за нашите климатични условия. Значи, че тези сортове внесени се държат добре за 1-2-3 години не значи нищо. Те трябва да се докажат през дългия период от време и съм сигурна, че нашите сортове за по-дълъг период от време те дават високи и стабилни добиви и ще докажат своето място на пазара. Новите сортове могат да се отглеждат в почти всички 16 района на България. Най-подходящи са обаче за южния регион на страната ни. Причината – те са сухоустойчиви. Новият пътен възел в община Струмяни предвижда отклонение до македонската граница, което ще завърши с нов гранично-пропусквателен пункт. Темата е дискутирана вече 2 десетилетия. Екип на Агротиви провери как живеят хората в отрязаните села в Малешевската планина, до които е изключително рисковано да се стигне с автомобил през зимата. За да стигнеш до село Горна Рибница, трябва да си се настроил за връщане, векове назад. В своеобразни къщи колиби хората тук сякаш са се наговорили да спрат времето. През лятото те са десетина. През зимата истински рафтинг сред ледени блокове и кални коловози, които трудно могат да се нарекат път, ни отведоха до Здравко. Единственият човек, който намерихме там. Той ни отвори църквата Свети Атанасий, истински шедьовър и паметник на културата, залепена за първото килийно училище в Малашевията. По принцип са свободолюбиви хора, горди хора, по проста причина, че живеят високо в планината, където трудно са достигали завоеватели. Тези хора имат свободолюбивия дух и винаги са успявали да имат собствен начин на живот и да постигат ред други неща, които не са могли да постигат хората, които са били в долния район, където са били чифлиците на турците преди това. Пътят до Македония на жителите на община Струмяни с новия пропускателен пункт ще бъде съкратен с близо 100 км. Той ще свърже Малешевските села със света, дори и те да не го искат вече. Кога ще заработи новия граничен пункт и възможен ли е той, кметът на община Струмяни е оптимист. Изминалите 10 дни имахме среща точно в този кабинет с македонския посланик, където изговорихме всичките тези неща, за да вървим в тази посока и да поставим пак отново на най-високо ниво на изпълнителната власт това искане и от българска страна за откриване на този прословут гранично-пропускателен пункт. От другата страна на Струма, в селата Струмяни и Линденци, където хората са дошли от Егейска Македония, животът е далеч по-улеснен. Но тук да ви кажа, има 3 символа на богатството. Белия мрамор, едно от най-големите балкански находища на мрамор. Другите несравними богатства са рядкото вино, което се прави само в село Илинденци и изключителните условия за животновътство. За селата в Малешевските планини ще разкажем повече във филма «Крашикалийска гайда» през месец март.
Следват прогнозата за времето и ежедневната ни борсова информация. Ще се видим отново в 22 часа и 30 минути, когато започват късните новини на AgroTV. Приятна вечер, дами и господа! Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.